Това е Segway Ninebot F3 Pro. Елегантен, бърз и пълен с умни функции. Но дали само изглежда пъргав и удобен или наистина е мега? Тествай го от до. Ускорение, комфорт и дори реален пробег с максимално натоварване. Време е за този джаджи тест. Здравейте, скъпи приятели и тех фенове! Аз съм Михаил, веднага ви каня да се абонирате за канала Джаджи или пък да погледнете моя международен канал Техмишка. Повече информация за това ще пусна в описанието под видеото, което днес е за ето този прекрасен скутер. Всъщност любимият ми за 2025 година, и понеже знам, че на тема електрически скутери има изключително много дървени философии, съм ви приготвил един много обстоен материал. Ще си говорим за плюсовете, за минусите, общо взето всичко, което трябва да знаете преди или след като си купите Ninebot F3 Pro E. Да покараме, хайде! В задното колело на F3 Pro E се крие мотор с пикова мощност от 1200 вата, номинална от 550 и максимална скорост от 25 км в час. Ускорението линейно и супер гладко, усеща се много приятно. Изкачва средно стръмни наклони без никакво усилие, бидейки вграден в задната гума, моторът дава много по-добро сцепление, особено когато теренът става по-сериозен. И преди да се гмурнем във всички детайли относно ускорение, максимална скорост и какви ли не други параметри, важно уточнение. Това е моделът F3 Pro E. Европейската версия, която е официалната в продажба по веригата на Segway Ninebot. Е изключително важно, защото това е максималната разрешена скорост, допустима 25 км в час, с която може да се движите по велоалеите в София, Пловдив, Варна, Бургас, общо взето навсякъде, където има такава инфраструктура, колкото и използваема да е тя. Относно мощността, аз продължавам да твърдя, че не ватовете имат значение, всъщност нютон-метрите, и както добре знаем, повечето производители това нещо не го обявяват официално. Но важно е да споменем 550 вата номинална мощност до 1200 вата пикова максимална. И за да ви ориентирам какво е ускорението, бих казал, че в този ценови клас до около 1500 лева няма нищо по-приятно от Segway Ninebot F3 Pro E. Segway твърдят, че се справя с наклон до 24% и да, това по-скоро е постижимо. Аз лично покорих 2-километрово трасе с денивелация от почти 150 метра, което представлява 7,5% наклон, и държах скорост от 19-20 км в час без да натискам до край. Батерията в дека е 477 Вт-часа, но важният момент е напрежението – 46,8 волта. Това означава стабилно захранване на мотора, дори когато батерията е в ниските си процентни нива на заряд. Segway обещават до 70 км пробег, а при максимална скорост около 50. Аз постигнах почти 43 в градски условия, което е дори повече отколкото очаквах. И още нещо. При зареждане дисплеят ти показва точно в колко часа скутера ще бъде напълно зареден. Можеш дори да зададеш лимит на зареждане 95%, 90% и така нататък. И да, поддържа външен батериен модул. За рекуперацията на енергия бях по-скоро скептичен и накрая виждате, че всъщност имаме възстановена енергия, дори с най-ниската степен на рекуперативно спиране. Сега обаче, нека поговорим повече за дизайна. Още с отварянето на кутията, F3 Pro E изглежда качествен. Малък съвет, не се опитвайте да извадите този 20 кг скутер като мен, бъдете по-разумни, отрежете кутията отдолу и просто я издърпайте нагоре. Монтажът е лесен. Слагате кормилото, затягате 4 винта, проверявате налягането на гумите и активирате през приложението. Готово! Рамката е от алуминий, супер стабилна, изчистен дизайн и за класа си доста лека. Механизъм за сгъване имаме. Един клик и за по-малко от 3 секунди е готов. Заключва се здраво и е лесен за носене. От Segway изглежда са помислили за всичко. Имаме IPX6 защита, а самата батерия IPX7, т.е. дори при порой би трябвало да сте окей. Има обособени зони за аксесуари, като за GoPro, и дори дръжка за заключване, когато е сгънат, която де-факто може и да издърпвате. Сякаш нищо тук не е случайно.
Това се потвърждава и от техническите характеристики. Споменахме мотора с 550 вата номинална мощност, максимална скорост до 25 км в час, батерията е 477 ватт часа, имаме предно и задно окачване, пробег до 70 км, тегло от само 19,3 кг, гумите са 10-инчови, максималният товар е до 120 кг, спирачките са отпред и отзад, дискови и почти безупречно приложение за мобилен телефон. Ами да, някакви си там характеристики, общо взето звучат доста познато. И всъщност много сходи ще намерите с други скутери, като Xiaomi Scooter 5 Pro и още много други модели в този ценови клас. Голямата разлика, която ще почувствате е, ако намерите начин да тествате и да опитате возията на F3 Pro. И това е реално единственото нещо, което много сериозно бих ви препоръчал преди да изберете своя следващ електрически скутер. Защото според мен голямата разлика идва от изключително доброто окачване. Тук става интересно. Предното окачване е хидравлично, задното е с еластомерна система, много плавно, много тихо и съвсем не утежнява скутера. Реално F3 Pro е с почти 3 кг по-леко от Xiaomi Scooter 5 Max, въпреки допълнителния хардуер. Комбинирано окачването с 10-инчовите самовъзстановяващи се гуми, комфортът е отличен дори върху павета, дори върху лош асфалт, нещо, което е рядко срещано в този ценови клас. Спирачната система също е топ, двойни дискови спирачки отпред и отзад, реакцията бърза, предвидима. По подразбиране, лявата ръкохватка управлява задната спирачка, а дясната предната. Аз лично ги обърнах, защото така ми е по-удобно и съвпада с навиците ми по планинско колоездене. Процедурата е лесна, обаче изисква малко технически опит. Сваляш ръкохватките, внимателно боравиш с пружините, сменяш жилата и чак тогава си готов. Скутерът спира напълно от 25 км в час за няколко метра без блокиране, а в приложението може да активираш допълнителни защити срещу приплъзване. Единственият възможен апгрейд, който виждам тук, би било инсталирането на хидравлична спирачна система, но тя би била по-скоро трудно изпълнение заради вградените сензори в ръкохватките. F3 Pro има страхотна видимост на тъмно, предната светодиодна светлина е мощна, с широк обхват, а задната, освен че може да свети постоянно, мига при спиране. За града повече от това не ти трябва. Относно видимост на данните, имаме цветен TFT дисплей, ярък дори на пряка слънчева светлина. Показва всичко – скорост, батерия, режим, Bluetooth свързаност, час, дори входящи обаждания и навигация от телефона, стига те да са линкнати. Най-интегрираният дисплей, който съм виждал на скутер. Да се върнем на приложението за смартфон. То може да прави чудеса. Сменяш режими, заключваш скутера, получаваш апдейти, може да го добавиш и следиш в Apple Find My мрежата, ако си с iPhone. Интерфейсът е отличен, с куп допълнителни настройки. Общо взето това е най-доброто приложение за електрически скутери, което някога съм тествал. И преди големия финал, казах в началото, F3 Pro E е почти перфектният градски скутер за 2025. Но има някои дребни неща, които все пак могат да се подобрят. Първо оплакване, нужна е активация чрез приложението за смартфон, дразнещо, но напоследък стандартно. Зареждането понякога трае наистина дълго време и споменатата липса на хидравлични спирачки все пак имаме механични дискови, които са достатъчно надежни. И май това е всичко. Ако ви хрумне още нещо за подобряване, очаквам ви в коментарите по-долу. Като за финал, мега е. Просто този Segway Ninebot F3 Pro E е мега. Перфектното съчетание от абсолютно всичко, от което имате нужда за градски условия, както се вижда, достатъчно адекватен и за извън градски условия. Скутер с, може би, най-приятното ускорение в бюджетен клас до около 1500 лева и феноменално ненадминато приложение за мобилен телефон. Ще си остане моят любимец и сега повече от всичко искам да разбера какво вие мислите за него. Кефи ви, не ви кефи особено много? Нека да продължим да си говорим за това в коментарите под видеото. Преди да съм приключил, два апела, моля ви, винаги карайте с каска, бъдете разумни на пътя, пазете се и се надявам да се видим съвсем скоро в Джаджи. Чао!